Това историята е особено за по-малките, как гречата съзнание наистина по-малко, защото те остават в страни от погледа, нали, от по-големите разкрития, които стават, но всъщност тези големи неща, за които ние знаем, те дължат началото си на тези по-малките и по-старите. Сега, значи аз искам да кажа, че понеже основният обект, нали, е Североизточна България, за което искам да говоря, искам да кажа, че този край Североизточна България се оказва една много важна порта, откъдето обстават почти всички миграции. Било то от север на юг или от юг на север. И в това отношение има много такива обекти открити, които ни отварят очите. Този край условно можем да го разделим на три части. Значи, това е вътрешността, Приморския район и Добруджа. Сега, интересното, че първо е заселен така наречената вътрешна област на Североизточна България и това става някъде около 6400 години преди нашата ера. Значи това нашата изтъкната праисторичка Хенриета Тодорова 71-а година още разкри едно такова селище край Търговище, което е недалеч от прочутата селищна могила Поляница, но са различни обекти. Че по-старо селище, което е датирано на 6400 години преди нашата ера, се намира някъде на около 100 метра от селищната могила, но е с 500 години по-старо. Става въпрос за така наречения много първи етап на ранния неолит и така наречената монохромна керамика. Значи, това е първата керамика, която все още не е отцветена. Няма шарки по нея, тя е едноцветна и оттам идва името монохромна, т.е. едноцветна керамика. Интересното е, че това селище просъществува около 200 години някъде и след него идва втората вълна. Тук пропуснах да кажа, че това са земеделци, които идват от Мала Азия. Това е района, където се заражда земеделието. Там са най-ранните земеделски цивилизации. В един момент климатичните промени настъпили в Мала Азия, ги прогонват на север и те преминават по няколко места. Една част от тях са по моста от острови на Средиземно море, преминава и се установява в днес на Тесалия. Там са най-старите и от Тесалия по течението на реките на Струма, Места Варнар, атакуват централните и северните части на Балканите, а друга група по течението на долината на река Камарица, нали? Оттам атакува. И най-вероятно една такава група от ранни земеделци, около 6400 години при нашата ера, се заселват в района на Търговище. Това е местността Поляница. По-късно обаче към тази група се присъединява още една, това е така наречената втора вълна на бяло рисуваната керамика. Значи, нейният център е Караново и затова най-вероятно тази втора вълна идва именно от района на Караново. Заедно двете си взаимодействат и се развиват и се формира следващата култура в този район. Това е културата Овчарова. По-близки до нас. Ние можем да кажем, че сме една част техни наследници. За разлика след малко ще стане въпрос за другите, които може би са се различали в някакво отношение от нас. Така че тази култура Овчаро започва да се развива много така интензивно и усвоява един много сериозен район, като на изток даже достига и до района на Лонгоза на река Камчия, където се формира един родствена на нея, така наречената култура Цонево. И тук сега е интересното, нали, в разказа, че района на Черно море, на Варна, където после се заражда, нали, така прочутата варнска цивилизация, остава по това време незаселен. И тук много хора се чудят защо се получава този парадокс, нали? Вътрешността заселена, а края не. И аз мисля, че тук мога да направя един опит, да дам една версия на това. Ми се струва, че отговорът тук е много лесен, защото археологическите находки в този район показаха, че там съществуват около 10 мезолитни селища. Тоест в един период се оказа, че земеделците, които идват от юг на север, стигат до едно място и спират. Защото другата страна на тази, условно казвам, бариера, се оказва, че са последните обиталища на старото мезолитно население. Това са, значи, при побитите камъни има открити, при Баново, при Слънчево, там, Повеляново, Владиславово, това е района на Варненското езеро. И се оказва, че там има няколко такива обитават няколко малобройни. Естествено, че са големи групи, това са така наречените кроманьонци. Те се различават съществено от пришелците земеделци и след малко ще разберем, нали, по какво се различават. Тези кроманьонци всъщност са ловци-събирачи. Те са воинствен народ, воинствено племе. Тогава още не можем да говорим за народ. И са си бранили до последно. Там явно земеделците, нахлувайки на север, ги изтласкат в този район. И това се оказва на няколко места са всъщност такива района. И за нашия район специално се оказва, че в района на Варна са последните им обиталища на тези хора.
И те са си ги бранили до край. А миролюбивите земеделци ги било страх да влязат, нали, да се сблъскат с тях. И тук обаче идва сега един втори момент. Най-старите земеделски поселения в този район, в Добруджа, са край Малък Преславец на место с помпената станция. И сега там са разкрити едни такива, едно стар некропол, който е с хокерно погребение, което показва, че става дума за земеделци, след малко ще уточним каква е разликата, нали, за тези неща. И обаче тези земеделци, които са засели най-рано там, нямат нищо общо с културата в Чаро. Значи те са много по-близко до другата верига, която тръгва по течението на река Вардар, достига на север до средното течение на река Дунав, където в района на Железни врати завара така наречената мезолитна култура Липенски вир. Там те се смесват с тях, опознават се с тях и създават една нова култура, така наречената старши. Да, климатичните условия са спомогнали, защото тая промяна в климата в Мала Азия води до засушаване. А земеделците не могат да развиват своята цивилизация, своята култура, нали, да си изкарат прехраната в един такъв район. А по това време на север, северната част на Балканския полуостров, климата се оказа много по-благоприятен, по-влажен климат. И това ги принуждава да търсят нови места и ги намират на Балканите. Климата е този, който пише историята. Климата държи винаги историята. Климата принуждава хората да търсят нови места за заселване. Когато намерят ново място, пък си променят изцяло културата, защото вече условията им променят начина на живот. Вече ресурсите и природните са различни. Земеделието прави хората по-спокойни, по-оседнали. Те вече не са скитници, както по-организирани. Естествено, следващия етап вече идва и организацията. Да. И за да се продължа разговора, значи тези от Овчаро, културата, са се притеснявали от това население мезолитно, което е в района на Варна и на Добруджа, и са си имали на граница. Докато тези, които са от Старчево, още там явно са успели да влязат в контакт с тях, създават смесена култура Старчево и най-вероятното, което е езика. Значи, предполагам, че тези от Овчаро не са знаели още, не са можели да влязат в контакт с тези, с това мезолитно население, защото не са знаели езика им. Те са съвсем две различни общности. Едните земеделци идват от юг, кроманьонците и мезолитното население. Те, че мисълта ми явно тези, които идват от север и се движат по северния бряг на Дунава, са успели да научат езика на тези, и когато преминават на юг, много бързо спечелват доверието на тези наши, на това мезолитно население от Северна Добруджа, и правят първата местна култура в Добруджа. Това е хаманджията. Значи още в ранния етап на хаманджията, значи тя възниква хаманджията някъде около 5250 година, т.е. късния неолит. Късната каменно-медна епоха, за по-ясно да стане на зрителите. И оказва се, че още в ранния етап там всъщност има два различна вида култура. Едните са, значи, едно от най-важните белези за една култура, това е погребението, погребалния обряд. И там се оказва, че има два вида. Едните са и в изпълнато положение, другите в свито положение. Хокер, така наречено. Казвам свито, защото земеделците го практикуват, и то е свързано с техния поминък. Земеделците скарат хляба си от земята. И затова почитат богинята майка. И затова изпращат мъртвите си в отвъдното, точно така, както и бил плода в майчината отрова, в свито положение. А в същото време ловците не са познавали тъй. Те не почитат земята. Те почитат техния направо родителите, нали? И затова се ги погребват в изпълнато положение. При тях още не е изградена. И естествено, че това подсказва, че откъде са дошли тези, които са се смесили с местното население. Да. Доран Колак Серям, но за същата култура става дума. Подобни погребения в изпълнато положение ги има и на север в кукрецката мезолитна култура. Това е между Долни Прут и Днестър. Между Днепър и Днестър. Извинявайте, там, значи, само на тия три места за сега са засечени такива погребения в изпълното положение. И тук какво? За кроманьонците знаем от археологическите находки и от антропологическите проучвания, че са били едри мъже. Земеделците са били по-древнички. Ето точно този белег го намираме и в културата Варна. Културата Варна са едни едри мъже там, нали, гроб 43, за който, вожда, за който се говори. Ето връзката как от земеделското население и остатъците от старото мезолитно население. Кроманьонците се смесват и дават началото на една много развита култура хаманджията, като крайната фаза на културата хаманджията вече е прочутата варненска култура.